Искате да избегнете дългите ремонти и разправи с майстори или сами да завършите вашият нов дом? Можем да предложим и двата варианта. Днес имам удоволствието да ви представя комплекс от 3 нискоетажни сгради с 16 апартамента във всяка сграда. Представям ви изключително просторен тристаен апартамент с обща площ от 221 квадратни метра, от които жилищната площ е 135 квадрата и впечатляващите 86 квадрата са заети от тераса, която обхожда целият апартамент с прекрасна гледка към Родопите. Вляво се намира родителската спалня, където освен баня с тоалетна имате и мечтата на всяка жена – голямо гардеробно помещение. Имате достъп до терасата и от двете спални. Може да закупите апартамента на шпакловка и замазка или довършен от инвеститора. Апартаментът е идеален за семейство, ценящо простора и дневната светлина. И този прекрасен имот се продава на цена само от 820 евро на квадратен метър. Той е единствен и за това побързайте. За повече информация се свържете с мен, Невена Прайс.